Ето ние сме в първата неделя на Великия пост, наречена неделя православна. Какво ще рече това? Ние честваме, празнуваме тържеството на православната вяра. За това, че тя е опазена, за това, че е съхранена от времето на апостолите и днес ние я имаме като един безценен дар и съкровище, което е истинско наследство още от древността. Но за повечето хора православието като че ли означава вид традиция, а не толкова начин на живот. Като че ли вкарахме православието като един музеен експонат, на който да му се радваме, да се удивляваме, да си казваме колко големи исторически заслуги има то към нашия народ и нищо повече от това. Православието обаче е начин на живот. Затова и в Евангелието, което четем в неделята, чуваме думите, отправени от Филип към Натанаил при намирането на Христос, на Спасителя, на Месията. Той отначало се смущава, отначало се съмнява, но чува думите на Филип, който му казва «Ела и виж», т.е. «Ела и се убеди». И действително, когато той среща Христос, той знае, че стои пред Бога и че съмненията напълно изчезват. Много често днес ние трябва да си припомняме тези думи. Ела и виж. Какво означава православната вяра? Какво означава да живееш в православната църква в този 21 век? Православието не е бойдисани яйца и козунаци. Православието не са подаръците по Рождество Христово. Православието не са сирни заговезни и други традиции, които ние спазваме. Православието извира от Христа и в Него ние можем да намерим самия Бог. Това е път на богоподобяване, път на спасение. А днес, когато православната вяра до голяма степен е изтръгната от нашия народ и всичко е сведено до някакво кратко морализиране, спазване на различни обреди, то това не носи промяна на човешкия дух, не носи спасение, но не носи и духовно издигане. Да, днес ние виждаме, че има една открита борба срещу православната вяра. И това не е от вчера. И колко мъдро е да си спомним онези думи, онази забележителна реч, която е изказана на 14 февруари 1893 година от Васил Друмев, бъдещият митрополит Климент Търновски, който е бил и министър-председател, и министър на просвещението. И именно той казва следното, че онзи, който води борба срещу православната вяра, води борба срещу собствения си народ. Защото няма по-зло от това да навредиш на народа си, ако хулиш, преследваш и се подиграваш с вярата му и я принизяваш. Самия той казва, колкото и един човек да се показва като доброжелателен за народа си, дори да се изтъква като един голям патриот, ако той се бунтува и се противи на православната вяра, той подкопава добруването, съществуването и напредъка на собствения си народ. То тогава няма по-голямо зло от това и този е жесток враг на своя народ. И днес, когато чуваме как се охулва вярата, което води до едно откъсване от църквата, само и само да може човек да живее без нея, и ставаме свидетели
на това масово нравствено разлагане, което, за съжаление, днес наблюдаваме. Няма го страхопочитанието, няма го уважението към възрастния човек, няма го живото милосърдие, взаимопомощ. Липсват именно добрите, благите слова и ставаме свидетели на насилието, на агресията, ставаме свидетели на множеството аборти, ставаме свидетели на наркотичната зависимост, на превземането на нашия народ от различни секти и чужди на нашата вяра вероисповеди. Ела и виж означава дойди и намери себе си. Ела и живей в православната църква, за да можеш да усетиш благостта, милостта Божия и богатството, която тя ни дава. Дай Боже всеки един от нас да не бъде православен християнин по име само, но да извърви този път, да усети неговата значимост и да бъде православен християнин по живот. Амин. Поклоним се и